правим една Mazda 6 от 2012 година. Много симпатичен автомобил, който ръждата е почнала вече да превзема. Ето така изглежда отдолу. Освен по мостовете, ръждата е доста сериозна и по самото купе. Ето го, окачването вече е напълно завършено с флуид филм, който сега в момента прониква в ръждата, спира я химически и вече не може да продължи да се развива. Спира електрохимичния процес на ръждата и по този начин я пасивира. Ръждата става пасивна. Хубав ден от нас!